Здравейте! В това видео ще ви покажа как се създава помещение в ImosNet. За целта е необходимо да влезете във вашият акаунт, да изберете нов проект и ще ви изкочи прозорец, където да напишете името на клиента, например Иван Иванов, и описание по желание. Аз ще напиша кухня Мат. Натискаме ОК и продължаваме напред. Идваме в дясно, избираме си стартиране на помещението. Отварят ни се различни подточки, които трябва да попълним, за да създадем нашия проект. В това видео ще попълним само точка 1 и точка 2. Точка 1 е форма на стаята. В нея можем да изберем как да виждаме самото помещение в 2D или в 3D. Съответно, дали може да се върти или да не може да се върти. Ето тук се отключва и заключва. Най-важното е да променим настройките на помещението. Задължително, мерната единица трябва да бъде в милиметри. Надолу, както виждате, има различни настройки, които ако желаете може да коригирате, след което отиваме най-долу на запис на помещение и след като видите тикчето, продължаваме напред. С точка 2 стени. Тук оразмеряваме самите стени. Това става по два начина. Единият с левия бутон на мишката, плъзгаме наляво и надясно или задължително с вътрешните стрелкички на помещението. Натискаме си примерно 6000 мм. Искам да е тази стена. Тази искам да е 5000. Натискаме ОК. Идваме в дясно, пише височина на помещението. Коригираме я да бъде 3000 мм, например. И натискаме отново запис на помещение. Вече сме готови и сме създали помещението.